Здравейте, приятели! Аз съм адвокат Атанас Атанасов и това е моето първо видео, което е провокирано от вашите въпроси, които задавате във Facebook групата Безплатни консултации етажна собственост. Какви са тези въпроси? Те са еднотипни и почти еднакви. Те са свързани с промените в ЗУЕС. Най-вече за това как да бъдат разпределени правилно консумативните разходи на етажната собственост. Сумите за управление и сумите за поддържане на общи части в сградата. Така, ще ви дам оптималния вариант на това как да разпределите сумите, за да можете всички вие, собствениците на самостоятелни обекти в етажната собственост, да бъдете хем солидарни един към друг, хем и максимално защитени от към вашите интереси и съобразени с закона, разбира се. Така, от промените в ЗУЕС се породиха три възможности за разпределение на консумативните разходи. Първата възможност, това е класическия вариант да бъдат разпределени на брой живущи. Втората възможност е консумативните разходи да бъдат разпределени съобразно притежаваните идеални части от общите части на сградата за всеки един самостоятелен обект. И третата възможност е да бъдат разпределени поравно между самостоятелните обекти. Има 20 апартамента в сградата, консумативите се разпределят между тези 20 апартамента поравно. Така, първия вариант какво представлява? Брой живущи. В етажната собственост живеят 20 човека. Говорим за обитатели над 6 годишна възраст. Знаете, децата под 6 години са освободени от консумативни разходи и в сградата няма кучета, за да може по-лесно да го разберете. После ще ви дам варианта и с деца, и с кучета, и с обитатели на първия етаж, които не ползват асансьор. Така, класическия вариант какво представлява? Сумите се разпределят на брой живущи. Имаме, да речем, за ток на стълбище 20 лева. Този месец фактурата за тока на стълбището е 20 лева. Фактурата за тока на асансьора е 100 лева. До тук 120. Имаме 80 лева почистване. 200 лева. Какво да сложим още като консуматив, като разход? Годишен технически преглед на асансьора. Да речем, още 10 лева на месец като бюджет, което прави 120 лева за година. Нали така? Не е необходимо точно такава да бъде сумата. На много места техническия преглед на асансьора е между 60 и 100 лева, не е 120. Но пък по-добре да има в касата на етажната собственост някакви парични средства, отколкото да няма и да се търсят на момента, когато е необходимо. Така, друг консуматив може да бъде какво? Почистването, консумативи за почистване. Дребни суми, които се събират за препарати за почистване, за четки, за метли и така нататък. До тук какво прави като разход на етажната собственост? Някъде около 210 лева го взимаме като сума, да може по-лесно да се смята. Така, преди малко споменах, че в етажната собственост, в този пример има 20 обитатели, нека ги направим 21. Айде, 21 да бъдат, за да могат тези 210 по-лесно да се сметнат. И като ги разделим 210 лева на 21 обитатели, се пада по 10 лева на обитател. Така. След промените в ЗУЕС, необитаемите апартаменти също дължат суми в размер на един обитател. Тоест, ако в тази етажна собственост, за която давам пример сега, има 21 обитатели и на всеки един от тях се пада като консуматив 10 лева, то при необитаемите апартаменти също сумата за консумативи
режийни разходи ще бъде 10 лева. Което означава, че може би ще се събират малко повече, тъй като необитаемия апартамент не се дели, или ще се събират точно, но те трябва да се пресметнат при самото сформиране на бюджета. Тоест, ако имаме в апартаментите, пак се връщам на примера с 20 обитатели, а 21-я апартамент е необитаем, тези 20 си плащат по 10 лева на месец, необитаемия също плаща по 10 лева на месец, като необитаем, и се събират 210 лева, с които се плащат консумативните разходи на етажната собственост. Така, сега следва въпроса. За децата е ясно. Децата до 6 годишна възраст, до навършване на 6 годишна възраст са освободени от плащането на консумативни разходи. След 6 годишна възраст по закон дължат, но етажната собственост може да вземе решение, така с единодушие, с кворум, да вдигне възрастта за заплащане за дете. Тоест, етажната собственост, ако се съгласи, може да вдигне възрастта от 6 на 7 на 8 години, докато детето стане вече по-голямо, може да излиза от апартамента самостоятелно, да цапа, да ползва асансьора, да натиска лампите, да изразходва електрическа енергия и така нататък. Но закона е предвидил до 6 годишна възраст те да бъдат освободени. Така, кучетата. Другото нещо, за което постоянно се коментира, това са кучетата. Едно куче е равно на един обитател. Което означава, че в предходния пример по 10 лева, където се разпределяха, за едно куче се разпределят пари както за един човек. Тоест в едно домакинство имаме двама възрастни, едно дете, което вече е навършило 6 годишна възраст, да речем 9-10 годишно дете и едно куче. Те плащат за 4 човека. Водим това домакинство като 4-членно домакинство. Нищо, че има 3 човека и куче, кучето също е член на домакинството. И консумативите се разпределят на 4 при тях. Така, другата форма за разпределение на консумативи, която е предложена от законодателя, това е те да бъдат разпределени въз основа на притежаваните идеални части от общите части на сградата. Какво ще рече това? Вие сте собственик на 50% от сградата. Ако в блока има 10 апартамента, вие притежавате 5 от тях, вие дължите суми за управление и поддържане на общите части в размер на 50% от пълната сума за разходите. Ако блока ви, етажната собственост дължи 210 лева, нали, като собственик на 50% от сградата, на тези 210 лева вие дължите 105 лева ежемесечно. Те се разпределят по идеални части. Така, в друго видео ще ви кажа, ако не разполагате с информация за идеалните части, как да я получите, как да стигнете до такава информация. Така, трети вариант за разпределяне на консумативните разходи, това е на врата, казано на жаргон, на самостоятелен обект. 10 самостоятелни обекта в етажната собственост. Тези 210 лева се делят на 10 апартамента. Независимо, че в единия апартамент живеят 6 човека, в другия апартамент живее 1 човек или е необитаем. Сумите по решение на общо събрание могат да бъдат разпределени така. На много места, всъщност, в много етажни собствени са разпределени именно по този начин. Най-вече в новопостроените многофамилни жилищни сгради, където
от 10 апартамента 3 са обитаеми, останалите все още не са завършени, тъй като инвеститора ги е разпродал на хора, които са си инвестирали парите, вкарали са парите в този недвижим имот, те не живеят там, нямат намерение да ползват апартамента, като до този момент те се възползваха от възможността да не заплащат за консумативни разходи, но след промените вече това нещо отпада. Те дължат и консумативни разходи, както и да е. Мисълта ми е следната. Без значение дали живеят 6 човека в един апартамент или един човек, те заплащат по-равно. Така е в новопостроените жилищни сгради, за да не се стига до там един апартамент, ако живеят само едно домакинство в сградата, те да поемат цялата тежест за консумативи на сградата. Т.е. те да плащат абонамента за асансьор, който никак не е нисък. Нали, един асансьор на месец абонамент е между 80, 100, 150 до 200 лева на месец. Отделно почистването още 100 лева и излиза, че един апартамент с едно домакинство, ако обитава тази сграда, те ще плащат 200-300 лева разходи, докато всички останали не плащат нищо. Затова се взема такова решение, то да бъде солидарно към всички, да могат всички първоначално, докато се засели сградата, да поемат тежестта за консумативните разходи солидарно, между всички заедно. Така, това се прави и в курортните комплекси, там където има ваканционни имоти. Знаете, те не се ползват целогодишно, да, но всеки един от собствениците може да отиде по всяко едно време на годината, да си види имота и така. Тогава се дължат също по този начин сумите. Какво друго мога да ви кажа? Това е по решение на общо събрание. Те могат да бъдат разпределени по първия вариант, по втория вариант, по третия вариант, както прецени общото събрание. Ако вие не сте съгласни с някои от начините на разпределение, винаги може на това общо събрание или на последващо общо събрание да изкажете вашето несъгласие, да се аргументирате защо считате, че не сте съгласни или защо считате себе си като засегнати от този начин на разпределение на консумативни разходи и общо събрание да вземе решение, което то да бъде оптимален вариант за всички собственици. Тоест, вие трябва да търсите някакъв баланс, за да могат да ви вървят взаимоотношенията в сградата. Не като се качите в асансьора, всеки да гледа в друга посока, не и към съседа си. Влезте в асансьора, усмихнете се на съседа, кажете му здравей, комши. И така, дай да разпределим правилно, за да може всички да бъдем щастливи от начина на разпределение на консумативите. Само ще ви кажа, че няма как всички да бъдат щастливи. Винаги ще има някой, който няма да е окей от начина на разпределение. Макар то да бъде и перфектния вариант. Винаги ще има някой, който не е съгласен с това. Той има право да оспорва решението на общото събрание. Закона позволява всяко едно решение на общо събрание, с което собственик е несъгласен, да бъде оспорвано, ако то е взето незаконосъобразно. Какво означава това? Ако е взето извън предвидените в закона норми, т.е. в нарушение на законодателството. За това ще направя видео допълнително, за да ви обясня как можете да оспорвате решение на общото събрание и как можете да изискате от съда да отмени решението на общото събрание и изпълнението му. За сега толкова.
Пожелавам ви хубав ден. Следващото видео вероятно ще е в следващата година. Пожелавам ви весели празници и ще се видим 2024 година. Довиждане!